Арест след атаката срещу незрящи хора. Това са новините на Нова. Здравейте! И така, арестуваха шофьора, нападнал незрящи туристи на улицата. Той скочи от колата и така жестоко я удари, така я удари по главата. Само за 24 часа шефът на НДК уволнен и върнат на работа. Той е номер едно в България. Той докара културата в НДК. Къде е истината? Нападнаха жени в София заради мюсюлмански забрадки. 49 горски пожара само за последните 24 часа. Как да опазим горите, разказваме след малко в новините. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Пълен обрат по скандал с НДК. Премиерът върна на поста му уволнения шеф Мирослав Боршош. Снощи той беше свален по заповед на министъра по европредседателството Лиляна Павлова. Днес след обед отново се върна на работа. Какво се случи за по-малко от 24 часа? Надежда Озунова с повече информация. Наде, слушаме те. Здравейте! Случи се това, което обикновено се случва в ситуации с неочаквана развръзка. Намеси се премиерът. Нека ви разкажа за хронологията на този скандал. Точно преди 24 часа Лиляна Павлова уволни шефа на НДК и го обвини в злоупотреби за 9 милиона. Пак по същото време той се оплака от натиск по обществени поръчки. Днес след обед премиерът ги събра и двамата. От наши източници разбрахме, че пред него те не са се разправили за пари и за злоупотреби, но са се карали за това кой трябва да носи отговорност за решенията. И след като не ги издобрил, премиерът ги разделил буквално и формално. Развод по взаимно съгласие. Така може да бъде описана ситуацията между министъра по европредседателството и новия стар шеф на НДК. Двамата не се разбрали кой да носи отговорност за поръчките и харченето на парите, съгласили се само, че не могат да работят заедно. Затова премиерът, в ролята на съдията, им взел общото НДК и го дал на министъра на културата. Така уволненият Боршош се върна на работа и наказа и дума повече за обществени поръчки под натиск. А министърът по европредседателството остана без терена за срещите и наказа нито дума за незаконно похарчени пари. Но пък по темата обществото изговори много. Срещу Боршош... Той е циганин номер едно в България, защото циганите рушат, как се казва, тия шахти, релси от влакове и ги дават на вторични суровини. Но господин циганин Боршош внася плочка, която всяка една струва 150 евро и ги дава на скреп. И в негова защита. Той докара културата в НДК, съживи едно умряло място, само за 2 години, във всички сфери на културата и изкуството. Спорът беше дали Боршош е крадец. Заради това, че разори НДК, разорено е. Основанията да похарчи парите и да е загуба 9 милиона е, че си е правил, не направил една изгъзица, унищожила една зала и е превърнал в театър, който дори и не върви добре. Правят билбордове с лика на Боршош. Срещу 200 хиляди лева, ма те. Нали, има там Министерски съвет, който ще им даде за председателството около 5, 10, 20, 30, 40 милиона. Или менеджер и меценат. През последните 2 години всички ние видяхме и се убедихме в това как трябва да изглежда един дворец на културата и как трябва да се стопанисва. Как се програмира и инвестира в културни събития и се създават нови сцени и иновативни културни пространства. Как се инвестира в културата на един цял народ. И отново всичко свърши с вечната тема могат ли да съжителстват културата и гащи. Аз го доказах 20 години. Да, гащи, български сутиени. И ако това не е патриотично, мога да излезе с някой да се стрелям. За новините на Нова, Надежда Озунова. Иначе, Ани, Ники, и вие, и зрителите, знаете, че и прокуратурата проверява как се харчат парите в НДК. Питахме ги днес докъде са стигнали, казаха, че не са готови. Добре. Надежда Озунова за най-краткото уволнение продължил по-малко от 24 часа. Благодарим.
Сега към един много неприятен инцидент. Шофьорът, който нападна незрящи туристи в Несебър, е задържан. Няколко дни след инцидента полицията успя да открие и жертвите на агресивното поведение. Кой е нападателят? Какво наказание ги очаква този нападател? Сега Цеца Алексова по темата. Здравей! Добър вечер. 21-годишният Тодор Маринов, който беше заловен късно с нощи от полицията, заради това, че в събота вечерта удари с юмрук в главата жена, пресичаща пред автомобила му на тази улица, ще остане в арест поне 24 часа. Очаква се всеки момент районната прокуратура в Несебър да повдигне обвинение срещу младия мъж и да удължи мярката му за неотклонение до 72 часа. Марош и съпругата му са незрящи, за четвърта година са у нас. Пристигнали с асистентите си на почивка в Свети Вас. В събота вечерта се разхождали и стария Несебър, когато чули клаксон. В следващия момент колата спряла в тялото на жената. Реагирала асистентката й. Когато той бутна с колата си жена ми, нашата асистентка му каза: какво правиш ти? Що ти делаеш ти? Той скочи от колата и така жестоко я удари. Така я удари по главата. Такава бомба беше това, че тя трябваше да поседи известно време на пътя. Сега е на лекарства, след като прекара половин нощ в болница. В същото време колата, която била наскоро, продължила пътя без водач и само късметът спасил тълпата от още по-сериозен инцидент. А късно с нощи шофьорът и беше открит в Несебър. Там той се укривал няколко дни. Кой му е помогнал, попитахме майката на Тодор. Напуснете това част на собственост. Не ви интересува коя съм. Вие ли сте Катя, госпожо? Вие ли сте майката на Тодор? Сега ще се гоним. Кажете ни, вие ли сте майката на Тодор? Не ви интересува това част на собственост. Напуснете. Ако е вашия син, как ще коментирате тази постъпка? Тодор е задържан за 24 часа. За сега прокуратурата образува досъдебно производство за хулиганство. Нанасяне телесна повреда по хулигански подбуди. Смисъл, това е по-тежката квалификация, която имахме предходното ни с шведа. По простата причина, че деянието е извършено много на публично място и присъствието на много свидетели, които са възмутени. Законът предвижда до 5 години лишаване от свобода, ако вината на Тодор бъде доказана. У мене большой груз. Много ми е тъжно. Боли ме сърцето. Не мога да повярвам, че може да има такива отношения между хората. Междувременно стана ясно, че координационният център по Южното Черноморие, който обединява всички държавни институции, ще проведе първото си заседание за сезона утре. Очаква се на него представителите на държавните институции да координират своите действия, така че да осигурят спокойствието и безопасността на туристите по Южното Черноморие. Информация на Цеца Алексова. Благодарим ти. Нападение от омраза в София. Жената и двете дъщери на заместник главния мюфтия са били нападнати заради това, че носят забрадка. За инцидента потвърдиха от мюфтийството. Обясниха, че атаката първо е била вербална към съпругата на мюфтията, а причината, че е забрадена, след това били нападнати и дъщерите. В този случай физическото нападение е извършено също от момичета. На верска основа е било, защото жената на заместен главния мифтия е забрадена, след което дъщерите на заместен главния мифтия са стекли в помощ на майка си и е стигнал до физическа саморазправа и е нанесен побой над семейството на заместен главния мифтия. От кого? Знаят ли те? Доколкото разбрахме, са били две момичета и един мъж, който е пострекавал пред цялото време и той, нали, словесно нападал, след като излязал заместник главния мюфтия да се стече в помощ на семейството си и тогава са се успокоили нещата. Момичетата са нанесли ударите над жените, над семейството, т.е. на заместник главния мюфтия. Първа реакция на президента Румен Радев за обвиненията от ГЕРБ, че е лобирал за закупуване на шведски изтребители, държавният глава призова премиерът Борисов да се разграничи или да подкрепи декларацията на своя заместник в ГЕРБ Цветан Цветанов, в която е обвинен в лобизъм. Президентът за първи път отвърна на обвиненията, идващи от ГЕРБ, за лобизъм при избора на доставчик за изтребители. Доживяхме Цветанов да обвинява държавата Швеция в корупция. Защото, нали знаете, че за корупцията трябва две страни. Но да оставим
настрани този европейски виц, искам да кажа следното. Политическата сцена не е място за разиграване на скетчове от типа доброто и лошото Ченге. Надявам се господин Борисов ясно да заяви. Подкрепя ли декларациите на своя заместник? И когато говорим за корупция, също така дали господин Борисов прочете папката завещана му от премиера Герджиков? По темата с предстоящия полицейски протест, президентът подкрепи исканията на служителите в МВР. Нашите полицаи имат съвсем основателни искания. От дълги години техните проблеми са пренебрегвани. От тяхната социална сигурност, оборудване, условия за подготовка, зависи сигурността на всеки един от нас. Очаквам наистина ефективни решения в тази сфера. Румен Радев припомни, че все още очаква доклад от премиера Бойко Борисов, който е трябвал да бъде готов до 20 юни. Как ще се развие сектор сигурност през следващите 5 години? Очаквам този доклад. Имам уверението, че той е готов. На негово основание трябва да има детайлен график. Кога, какво ще се върши, с какви средства. Все още ги очаквам. А като цяло, създалото се напрежение между властите, държавният глава обобщи. Аз не съм дигнал ръка първи. Вие следете внимателно кой, кога, какво е казал и как е реагирал. Благодаря. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Една тема, която следи много внимателно, идват още горещини. Заедно с тях и грамотевични бури, които повишават и опасността и рисковете от пожари. Къде заплахата е най-висока? Въпрос към Гери Малкоданска. Добър вечер. Добър вечер. Първо за температурите. Днес те бяха по-ниски от вчерашните, но отново беше доста топло. Най-горещо стана в Лом и в Сандански, където бяха измерени 36 градуса, а риска от бури остава в сила до полунощ. Като ако има такива бури, те ще бъдат в райони от Южна и Източна България. Може да вали интензивно за кратък период от време, да има силни грамотевични бури, има риски и от градушки, а след полунощ обстановката ще се успокои. Утре денят отново ще е много горещо. Очакват ни температури до 35-37 градуса. В сила е код жълто за 14 области от страната и наистина с повишението на температурите се повишава и риска от пожари. За следващите 48 часа най-висок той ще бъде в райони от Северозападна България. Към петък събота температурите ще стигнат и до 40 градуса, може и малко отгоре. В неделя рязко захлаждане и много валежи. Лято е. Гергана Малкоданска с информация за новата гореща вълна, която ни очаква утре. Благодарим ти. И още нещо много важно. Информация за сезона на пожарите. Как да ги предотвратим? Въпрос сега към нашия колега Десислава Георгиева. Деси? Сезонът на пожарите, както изглежда, вече започна с пълна сила. Само за последните 24 часа в България са горяли 49 горски пожара. За миналата 2016 година са изгоряли и над 200 000 декара гори в над 2100 пожара. Как можем да ги предотвратим, разказваме с Мирослав Михайлов. Сигнал за горящ трафопост изкарва столичната 6-та пожарна служба. Трафопостът се оказва изгорели кабели. Затова с колегата им Иван Иванов отиваме в парка Витоша, един от районите, за които 6-та пожарна служба отговаря. Добър ден. Главен инспектор Иван Иванов от столична пожарна. Първо поздравление, че вие сте от малкото хора, които използват регламентираните места за палене на огън на Витоша. Ето ви една листовка, с която са основните правила, които трябва да спазваме всички, за да опазват горите от пожари. Бих ви препоръчал, след като се тръгнете, си загасите с вода огнището и приятна почивка ви желая. Хубав ден. А всъщност нерегламентираните огнища, като това тук, са сред основните причини за горски пожари. А за кратката ни разходка в парка Витоша ние се натъкнахме на 4. Само на тази поляна са 3. След няколко дни това ще бъде абсолютно суха трева. Микне внимание и силен вятър бързо разпространява в сухата трева и пламва целия парк. За да не пламне парк Витоша, инспекторите обикалят, раздават листовки и ако се наложи, глобяват. На гражданите се ставят такви последствия, на които се налага глоба в размер на от 200 до 2000. В последните години се наблюдават и граждани, които си позволяват фойерверки
в горски територии, също така тъй наречените китайски фенери, които представляват наистина една сериозна опасност. Затова бъдете внимателни с тях, съветват експертите. 90% от пожарите в горите са резултат от човешка дейност, като над 75% са в резултат на проявена небрежност. Традиционно най-много и най-тежки горски пожари са в областите Бургас, Ямбол, Хасково, Пазарджик и Благоевград. Българинът спазва ли правилата? Какви са вашите впечатления? Ами в последно време се стреми да ги спазва. Или казано по-позитивно, по-малко ги нарушава. А спазването на правилата е важно, защото ще спаси хиляди декари гори от унищожение. И въпреки, че 2/3 от пожарите в горите са заради човешка небрежност или грешка, МВР не разполага с статистика колко точно са наказаните за горски пожари. Информация на Десислава Георгиева. Рекордно потребление на вода в жегите и предстоящо шоково поскъпване. От 1 юли цената в Пловдив и в областта скача с 34 стотинки. Увеличението ще засегне и селата, където беше открит уран. Там все още са на воден режим и затова не са съгласни да плащат по-скъпо за услуга, която реално те не ползват. В три села до Първомай, Караджалово, Дрангово и Падарско, зрее недоволство, защото повече от 2 месеца не могат да пият вода от чешмите, а сега ще трябва да плащат и повече. Ох, мамо, това е много лошо да знаете, ей! Това ще се дигне бунтолог за водата. Май плащаме радиацията, така или за? Това са мафиоти. Тук няма управия в тази държава вече. Водоноската в центъра на Караджалово, която в жегата се оказва недостатъчна за всичките 1100 души в селото, е единственото спасение за Леля Васка. Оттам си носи за пиене. Водата от чешмата ползва само за битови нужди. Платила съм за един месец 32 лева. Сега вече минаваме на летен сезон и водата ще я ползвам и за поливане, защото нямам друг източник на вода. Ако се увеличи водата, значи все едно, че съм обесил. С парите, които получавам от пенсията. Според нея, по-високите сметки трябва да отиват не само за качеството на водата, но и за ремонт на водопреносната мрежа, която е остарява и често лятото аварира. Точно такава инвестиция обещават и от ВИК дружеството, за да мотивират поскъпването. Ние ще трябва да инвестираме 30 милиона лева в бъдещи реконструкции, модернизации на водопроводи, канализации и съоръжения. Ще сменяме водопреносни мрежи и в малките населени места. Според хората обаче, по-високите сметки ще отидат за друго. Не знам за какво ще ги използват. Освен за заплати, друго за къде. В селата Суран се закамват да не плащат скъпата питейна вода. Дори обмислят да поискат компенсация от местното ВИК. За новините на Нова, Богой Бекриев. Протест заради демонтирането на паметника 1300 години България пред НДК в София. И другата гледна точка. Поддръжници на паметника настояват той да бъде запазен. Повече ще научим сега от Живко Константинов. Здравей, Живко! Здравейте, колеги, художници, архитекти, общественици и граждани се събраха тук пред паметника 1300 години България пред НДК, за да изразят своята подкрепа. Те направиха една своеобразна жива верига, за да защитят творбата. В негова защита се изказа и художникът Светлин Русев, който изпрати писмо до всички медии за своята подкрепа към творбата на професор Валентин Старчев. Съюза на българските художници и Съюза на българските архитекти също защитават паметника. Ето и още от мненията. Ние изразихме неколкократно вече официално. Ние сме за запазването на това произведение на изкуството на мястото, на което е. Смятаме, че то е част от ситуацията тук и че с много по-малко средства, отколкото ще отидат за неговото разрушаване, той би могъл да бъде съхранен. Още повече, че неговия автор има проект за това. Само, че не е потърсен в качеството му на такъв. Това е много знаково символно действие, което разрушава всякаква държавност, ако щете, всякаква солидарност, всякаква обществена спойка и създава разделение само в обществото. Не виждам никакви аргументи рационални в разрушаването на паметника.
Паметникът ще бъде демонтиран до няколко седмици. Решението на столичната община е крайно и не подлежи на обжалване. Скулптурите ще бъдат добре опаковани и ще бъдат транспортирани до двора на Националния исторически музей. Там ще бъдат изложени за показване на посетители. Това е за сега. А иначе, дали ще бъде възстановен войнишкият паметник тук на 1-ви и 6-ти пехотни полкове, предстои да разберем. Живко Константинов, пряко от протеста в центъра на София. Благодарим ти. Автоинструктори скочиха срещу готвените нови правила за провеждане на шофьорските изпити и представителите на десетки школи се събраха на среща в София, за да поискат диалог с държавата и да предложат мерки за спиране на купуването на книжки. Ивета Шилигарова разказва. Браншът не приема предложените от Министерството на транспорта промени в системата за изпит на кандидат-шофьорите, а именно изпитът по кормуване да се прави в държавни коли. Аз не го виждам как един човек ще го учиш на една кола 31 часа и горе-долу, примерно като един ученик в първи клас е научил азбуката и започва едва-едва на срича и накрая ти ще го сложиш на една някаква кола, дето нито е виждал, нито знае за какво става просто. В крайна сметка, когато отидете на обучение, вие се учите на една кола, но рядко си купувате същата кола. Ние искаме тези, които излезат на пътя, наистина да могат да управляват. Ако идеята на автомобилна администрация стане факт, държавата ще трябва да купи автомобилите. Смятаме да купим около 100-110 автомобила. Като сложите средна цена около 20 000 лева на автомобил, това са 2 милиона и нещо. Вместо да дават пари за коли, инструкторите предлагат държавата да вдигне заплатите на изпитващите от ДАИ и така да се ограничи купуването на книжки. Корупцията е горе в ДАИ, реално. Те дават книжки, ни книжки не даваме. Инспекторите да се получават адекватни заплати, които да знаят, че ако загуби тази заплата, че никъде няма да я получи, и тогава той по-трудно ще се замисли дали да взема нещо подкуп или не, ако въобще някой взема и където вземат, защото той ще получава адекватна заплата. Едно е да получава 7-800 лева, друго е да получават 1500-2000 лева. И тези пари, които ще ги инвестират за автомобили, би могло евентуално се помисли по този въпрос. Те 2 милиона за 90 изпитващи, като ги разпределите на 12 месечни заплати, това ще реши въпроса за не повече от 2 години. Какво правим след това? Министърът се е ангажирал и търси варианти за повишаване на заплатите. Както миналата година обеща частично увеличение на заплатите, успя да го постигне, смятам, че и сега ще се случи това нещо. Исканията на автоинструкторите и идеите за справяне с проблемите в бранша ще бъдат представени на министъра на транспорта. А до тогава... Мисля, че за войната на пътя не сме виновни ние инструкторите. И тя няма да спре, ако няма наказани. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Прокуратурата проверява законни ли са паяците и скобите срещу неправилно паркиране. Според държавното обвинение в няколко общини, включително и големи туристически дестинации като Созопол и Велинград, наредбите, с които се регулират правилата за паркиране, са в разрез с закона за движение по пътищата. В Казанлък вече се ангажираха да си променят наредбата. Действително установихме, че всички забележки на прокуратурата до този момент са напълно основателни. Един от текстовете, който се атакува, е който позволява репатриране на автомобили, които са спрели на установените за това места, но са пресрочили времето за платение и престой. На практика, заплатил съм за 1 час, но колата ми не е вдигната след 3 часа. В този случай Общинският съвет прие преди време, че колата може да бъде репатрирана. За съжаление обаче, закон за движение по пътищата не позволява това нещо. Кмет с присъда за купуване на гласове, Софийският градски съд постанови 2 години условна присъда за кмета на хасковското село Узунджово Деян Ванчев. Ванчев е осъден на първа инстанция заради това, че преди местните избори през 2015 като кандидат за кмет е предложил на човек сумата от 30 лева и на други петима души по 40 лева, за да гласуват за коалицията, от която е издигнат. Кметът предоставил и дърва за огрев на други няколко жители на селото. Пред Нова Ванчев коментира, че решението на съда е несправедливо и ще го обжалва. Той остава на поста, докато се произнесе последната инстанция. А в селото никой не признава да е получавал пари. Нищо не е давал, не съм видяла, не знам. Никой не е дал пари. Тя лъжи ти, момит. Защото го завиждали, че станала кмет. Като има присъда, вярвам на съда, не вярвам на тия тогава, които говорят. Проверки и рокади в икономическа полиция. Това обеща в студиото на Здравей България главният секретар на МВР Младен Маринов. Причина са тежките критики от прокуратурата, че в последните години това звено не работи. Ще бъдат предприети бързи незабавни мерки, включително и кадрови промени. Какво значи това?
казах, кадрови промени. Смяна на ръководството на икономическата политика. След направен анализ, нали, до кое ниво и кой не си е свършил работа. Премиерът е разпоредил външен одит, да го наречем, на администрацията, тъй като, знаете, администрацията сама няма как да се оптимизира сама със себе си. Депутати от ГЕРБ вече внесоха в парламента промени в закона за МВР. Според тях на полицаите, които не са получили полагащите им се униформи, ще бъде изплатена левовата им равностойност. Строители поискаха намаляване на бюрокрацията в бизнеса. Камерата на строителите в България е разработила 3 законопроекта, които да подменят закона за устройството на територията. Предприемачите настояват за промени в административния контрол, в сроковете и процедурите. Регионалният министър Николай Нанков обяви, че сега се създава работна група с участието на всички заинтересовани страни. Начинът гражданите да спрат да комуникират с администрацията е създаването на максимален брой електронни услуги, казват и строители, и държавни служители. Ще направим наистина облегчаване на административните режими. Работната група трябва друга седмица да бъде съставена с моя заповед. Нека всички външни организации ме предоставят номинираните от тях членове. Идеята е да надградим тези системи с изработване на единен информационен масив, в който да може вие да получавате информация за всеки план от компютъра си вкъщи. Каква е действителността? Най-старите кадастрални карти са рисувани на куприна. Доста са захабени, почти са пред разпадане. Трябва да се дигитализират. От камерата на строителите в България се надяват законопроектите да бъдат придвижени и да видят бял свят. Столична община, НАК, с главния архитект имаме добра комуникация още от миналия мандат, са пионери. Хубаво, че започнаха да използват нашите електронни скици на кадастър от понеделник. Това е скок в новия век, но все още не за всеки. Без кадастрални карти са единствено останали Слатина, Лозенец и Студенски. Труда в архивите на кадастъра е денонощен и много труден. Става дума за огромно количество папки, направо е неописуемо. Всичко това трябва да бъде дигитално и показано в услуга на гражданите. За новите на нова, Данаил Глишев. Отново напрежение в спешната помощ. Този път поводът са 160 милиона лева по европейска програма, с които трябва да се купят нови линейки и да се модернизират спешните отделения в страната. Лекари се страхуват, че има опасност да изгубим парите, тъй като държавата се бави с работата по проектите. Властите потвърдиха, че има забавяне и за да не изгубим парите, Здравното министерство трябва спешно да подготви важни документи. Не мога да не се справя. Ще се справя с тези изисквания. Не мога да не се справя. Пак повтарям, изключително важен проект, касаещ всички български граждани. Говорим за около 170 обекта на интервенции, Центъра за спешна помощ и филиали. Трябва да се справят. Ако сте на мястото на Европейската комисия и непрекъснато държавата отлага усвояването на тези средства, дали ще ни имате доверие? Аз лично няма да имам доверие на такава държава. Водещата международна новина е за рекордната глоба за Google. Европейският съюз наложи санкция от 2 милиарда и 420 милиона евро по обвинение, че технологичният гигант е злоупотребил с позицията си на пазарен лидер, като най-използвана интернет търсачка, за да предостави незаконно преимущество именно на своите търговски услуги. Глобата е за това, че в началото на резултатите при търсене се появява сравнение на цени на продукти. Според Брюксел, това е намеса в пазара, която трябва да бъде прекратена в 90-дневен срок, но от Google обявиха, че ще обжалват. Прокуратурата атакува правилата за прием в първи клас в София. Ще има ли пренареждане в класирането? Има ли доказателства за извънземни? Сайт твърди, че НАСА е готова да обяви най-голямата новина в историята. Пореден опит на държавата да съкрати пътя на земеделската продукция от производителите до нас, потребителите. Ресорният министър обеща да съдейства малките производители да има договори с големите търговски вериги, без да минават през посредник. Това ще намали цените за нас, купувачите, и ще съкрати разходите на земеделските стопани. Как браншът приема поредното обещание? Отговорът потърси. Здравейте, намирам се в оранжерия в Сенданското село Лебница. Този район всяка година произвежда тонове продукция, която или се продава на безценица, или производителите решават да я изхвърлят заради ниската изкупна цена, която не ги устройва. Затова сега Министерството има решение на проблема. Този български домат, който виждате тук, когато озрее, да се нареди и на щандовете на големите търговски вериги. Още разказваме с Наталия Герджикова. Това е неотопяема оранжерия.
Значи може би добивите ще са на 70% от миналата година. Костадин е производител от години и твърди, че да отглеждаш български плодове и зеленчуци в България става все по-трудно и непечелившо. Аз винаги съм го казвал това нещо. Нашето производство няма и да стигне за България. Всички големи вериги внасят субсидирана продукция отвън. Ние получаваме жълти стотинки субсидията. Ходили сме заедно на борсите, зеленчуковите, в които тези прекрасни домати оттатък се предлагат в кашони, не подобния, в кашони от банани или в нещо друго. И независимо, че те са прекрасни, нито могат да вземат цена, нито могат да бъдат предложени на пазара. Затова държавата ще стимулира все повече пряката връзка между производители и търговски вериги. Това дава една сигурност и възможност не прекупвачите да идват и да печелят за сметка на производителите. Костадин се опасява, че не би могъл да отговори на изискванията на големите вериги. Големите вериги са за по-големите производители. Те искат примерно да заредят всичките вериги, че искат по-големи количества. Ние не можем да ги даваме тези количества. От бранша пък отговарят, че това не е повод за притеснение. В повечето случаи имаме производители на една и съща продукция, които доставят до само един обект. И от тази гледна точка решаваме въпроса с количеството. Вече има подписани над 100 договора между вериги, магазини и производители. А министър Порожанов се надява договорите да се множат. Белоградчик на бунт. 7 селища в общината се обявиха срещу разрешение за проучване на строителни материали под земята. Според хората, създаването на кариера в местност, която попада в Натура 2000, ще застраши природния феномен белоградчишки скали. Разрешението за проучване на строителни материали и подземни богатства е издадено през май. Засяга територия от 1 квадратен километър с пряка видимост към белоградчишките скали. Площа започва ето от тук и продължава нататък около 1 км до село Чифлик. Тук преминава река Стакевци, която по някакви абсурди, неясни за мен, също е включена в площа за проучване, както и тази част на ливада. Според хората, кариерата ще бъде точно в териториите, където растат защитени дървесни видове и се отглежда планинска пъстърва. Мястото е съвсем близо до белоградчишките скали. Опасението им е, че детонациите могат да повредят природния феномен. Освен туризма, застрашено било и биоземеделието в района. На практика отнемат ни единственото нещо, което имаме, това е чистия въздух. Лично аз съм потърпеш два пъти, веднъж тук и веднъж на 10 км от Белоградчик. Това са гармежи, удари, монотонен шум, ритмичен и най-вече прахта. И другото, което е, пресъхнаха всички кладенци. Действието на разрешението вече е спряно, след като бяха подадени 7 жалби до Върховния административен съд. От фирмата, получила разрешението, обясниха в телефонен разговор, че ще се съобразят с решението, каквото и да е то. А хората в района остават в готовност за протести. Не може да се превръщаме в заложници на една кариера. Няма да го допуснем. Ще се бориме колкото можем. Ще живи вериги, ще лягаме, ще ставаме, но дано да стане нещо, да не се стига до там. За новините на Нова, Румяна Попова. И отново към Несебър. Видеокамери и охранители пазят дюните на южния плаж в града от недобросъвестни туристи. От началото на сезона защитените пясъчни дюни са под денонощно наблюдение. Осигурена е физическа охрана. Всяко нарушаване целостта на дюните ще бъде записано и ще бъде използвано като доказателство срещу нарушителите. Екзотичните несебърски дюни са част от концесията на Явицата и за опазването им пряка отговорност носи наемателят на плажа. Служители на фирмата Стопанин настрикно следят за недопускане на поставяне на хабли, преносими чадъри, масички, шезлонги, дюшеци върху пясъчните образования. Забранено е също и наблизането с АТВ-та или други атракциони, които могат да нарушат дюните. Имаме един по-куриозен случай на Несебър Юг за това, че се оплакват, че концесионера не им дава да разполагат хаблиите си на дюните. Все пак концесионерите са длъжни да защитават и да пазят дюните и трябва да има указателни табели. В случая имаме обратното оплакване, но в крайна сметка всички ние сме длъжни да спазваме закона, така че ще следим стриктно дали се спазват ангажиментите. Важна тема за ученици и за родители излезе първото класиране за гимназиите. В София, където кандидатите са най-много, са приети над 8000 седмокласници. За втора поредна година училището с най-висок бал за прием е Софийската математическа гимназия. След нея се нареждат първа и втора немска езикова гимназия, както и испанската Мигел де Сервантес. Най-предпочитаната гимназия сред седмокласниците е втора английска, а най-желаната паралелка е с испански и с английски език.
В същото време остава въпросът дали след като прокуратурата оспори правилата за прием в първи клас, ще има и промени в класирането. Отговорите потърсиха Марина Малашева и Милен Цанков. Светла Сотирова е една от многото майки, които на есен няма да изпратят първокласника си в желаното училище. Вместо в най-близкото учебно заведение, дъщеря и ще учи в това, което е по-далеч от дома им. Принуждават родителите да стават шофьори на децата си. Има такива, които с джипове водят и с шофьори и своите деца. Въпросът е, че те не живеят тук, а децата им ще учат тук. Ето... А вие нямате джипове и шофьори? Ами нямаме джипове и шофьори. Нямат обаче и точки от допълнителните критерии за прием в първи клас. Нормалните точки от местоживеене никой дете не е влязло тук. Тук влизат само деца с допълнителни точки. Училищата сами преценяват какви да бъдат те и имат решаваща роля при голям брой кандидати. Според прокуратурата обаче, така децата нямат равен старт. Ако съдът обяви наредбата за нищожна, допълнителния критерий ще отпадне. Това обаче силно ще затрудни работата в училищата и е възможно да се стигне до хаос в системата. За училищните ръководства дадената от Столичния общински съвет възможност да приемат ученици и по свои правила е улеснение. За нашето училище кандидатстваха близо 400 деца. Да, но аз имам 120 свободни места. Задължително критерии трябва да има. Бонус точки в 73-то получават децата, чиито родители работят в системата на образованието. Мярката била социална и целяла да запази младите кадри. Предвид факта, че заплатите са сравнително ниски, единственото, което може да се предложи като някакъв бонус е учителят да получи просто тези точки. Има обаче и далеч по-субективни критерии. За тях Столичната община сезирала Инспектората по образование и Просветното министерство. Къде работи родителя? Това е много субективен критерий, който така нарушава принципа на честен отворен прием, тъй като се състезават деца, а не родители. Въпреки намесата на прокуратурата, тази годишното класиране няма да претърпи промени. Прокуратурата атакува правила, а не реално приети деца или организация на приема. А Светла е категорична, че ще се бори за правата си. Моето дете е жертва на дискриминация. Аз планирам да се жалвам до омбудсмана на България и ако той не може да ни помогне и до институции извън българската страна с цел правата на детето ми да бъдат защитени. До година ще има нови правила за прием. Едно от сигурните ще е уседналостта. За новините на Нова, Марина Малашева. И накрая Лондон. За пръв път жена води смяната на кралския кръл пред Бъкингамския дворец. Честа се падна на военнослужащата от Канада, капитан Меган Клото. Нейната военна част беше поканена в Обединеното кралство по случай 150-та годишнина от независимостта на Канада. Това се оказа и първото посещение на 24-годишната военнослужаща в британската столица. Това е равенство между жените и мъжете. Беше време. Да, емисията ни поемат други две дами с спорта и прогнозите за времето. Хубава вечер. До 22. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.